Здравей YouTube, аз съм Божидар, а това е приятелят ми Киричо. Днес ще ви покажем голям взрив на Майнкрафт. Това ще обхване доста голяма местност. Наслаждавайте се на взрива. Ето това е местността. Сега ще я запалим. Вижте колко много TNT-та. Сега трябва да вземеш активени запалка или сигнална плоча. Или каквото искаш. Гледайте сега, чакай, ще пъмна по-бързо. Запали го в края. Да, знам. Гледайте сега. Гледайте сега. Това ще бъде уникално. Звучи малко като стреляне с автомат. Вау, и още няма. Защо не е гъмно? Чудим се, защо не е гъмно. Запали го пак. Добре, както и да е. Ще запалим и другата част. Изчезна. Това става тук? Това е проклятието на демоните. Всичко изчезва. Изчезнете. Какво стана, верно се няма? О, писна ми чужена запалка. Извиняваме се, приятели, но нещо стана с играта. Не сме виновни ние. Това, че TNT-то е развали. Опа. Всичко изчезва. Айде, пали се. Аз съм магиосник. Са всичко пробори. TNT! Изчезни. Опа. О, бой мой. Опа. Ще го качим, нали? Най-големите магиосници. Опа. Вижте. Как да махаме TNT-то с запалка без да го рушим. Вижте какво става, когато използвам другото копче. Вижте как прави, а вижте аз с този бутон го правя. Така че не е възможно да го чупа. Вижте как изчезват. Магиосник! Вау, това е доста странно. Не си я сваляйте, това е прецакана. Не го свищам, моя приятел, той е малко лудичък. Вижте какво верно става с Майнкрафт. Това е хак. Как хак, бе? Ура! Аз съм магиосник. Вижте, дори и тук бъгнах на Кирито сервера. Сега ще надхитрим Майнкрафт. Ако желязото се запали... Надхитрихте Майнкрафт. Сега отиди и сложи желязо. Вижте, защо не? Нещо стана. Чакай, ресетирай. Чакай малко. Не, чакай. Виж. Сега ще стане. Преврахме играта. Пуснила. Чакай, бе. Чакай малко, вземи факла. Би трябвало да стане с факла. Мале хора, това е доста странно, което стана току-що. И от странно стана още по-странно. Тук се слага, бе. Какво стана, бе? Се запалка, бе. Гледай, изчезва всичко. Бати, странната игра. Не. Никога не е ставало така. Мисля как изчезват TNT-та. Вау,
Това като водата. Заводиш и чай изчезва. Чудим се как може да взривим това. Ако имате идеи, пишете като коментар. Споко, бе, ще го взривим. Ето, видя ли? Подпалих се. Извини се да видим. Дали е запалено? Нищо не е запалено. Защо? Да не сме направили нещо с контролите. Сега ще видим. Всичко си е дай на нормално. Ето нормално. Всичко ще е добре. Сега ако не стане... Не с запалка, тя магическа. И лавата ма е магическа. Те гати страни. Само на железо става май. Май това клипче от как да взривим голямо нещо стана голям... Как да станеш магиосник. Как да бъгнеш Майнкрафт. Да. Явно взрива е бил толкова голям, че е бъгнал цялата игра. Почти... Не правете големи взривове. Правете, но ако искате да ви се развали Майнкрафт, ние ще го правим, но се чудим как. Ако имате идеи какво е станало, пишете пак като коментар. Отиди се вкъщи да видим какво, дали изобщо, дали можеш нещо да направиш. Ости. Виж, тук TNT-то буквално изчеза. Да, иначе бе. Нещо е станало. Иди. TNT-то изчезва. Отиди при къщата да видим какво стана. По къща се отиди. Я не знам къде е, изгубих. Виж, това трябва всичко да гръмне и да стане голяма експлозия. Нещо заби.